ядрено гориво. Всичко това вече не е факт. ВЪЗРАЖДАНЕ имат 20 забележки по докладите за еврозоната. Утре ще изпратим писмо с анализ на европейските доклади, както и с описание. Работейки в ансамбъл, единия с протести на улицата и блокиране на парламента, а другия с искане на вот на недоверие в деня на следващия ден, са едно и също. За Демократична България единственото, което в момента се говори, не е дали има по-улица много. Никой не иска Пеевски да управлява. Единственото, което сега ще говорим, е точно датата. Най-рано през септември месец и това ще бъде решение на парламентарната група. Поне от вчера това, което чувам от колегите от ДБ, те надали ще се включат подобно нещо. Хората, които ги харесват, които ги подкрепят, ще бъдат тежко разочаровани. Мечтата им да сме в еврозоната на 9 или 10 юли да изчезне завинаги. Защото повече прозорец няма да има в следващите 10 години. Борисов е така стар политически интригант и се справя много добре в това. Аз бих го посъветвал да си гледа партията, да си гледа управлението, а пък да остави на нас нашите си взаимоотношения. Групата на ДПС изтъкнаха, че имат евроатлантическа ориентация, а за вота на недоверие казаха: нека да видим мотивите, имайки предвид, че ние сме опозиционна партия, сериозно ще замислим върху това, дали да подкрепим или не предложението на колегите от Продължаваме промяната на Демократична България. Вчера видяхме как Европейския съюз прие концепцията ново начало и си затвори очите към мафията, която е завладяла България. За внасяне на вод са необходими 48 подписа на депутати.